Раковски, гледайте най-готените жени. Събота, щом е събота, значи сама само е най-хубавото на уикенда. Здравейте, уважаеми! Още малко остана и вече почват месеците без Р в името си. Нали знаете какво казват бабите? Като минат тези месеци, момичетата вече може спокойно да обличат късите поли и разголените потници. Не така като мене, но това си е тренд, така че оправяйте се. Хубавото за младежите, жители и гости на столицата е, че в София има повече от една главна, на която могат да кибичат и да гледат тези прелестни създания. Продължаваме да си говорим за красивите жени, но освен това и такива с власт. Мистър Грей харесва това, както се казва. Започва топ 10 на жените на ръководни постове в публичното пространство с една истинска господарка, която може да настръхне само от хубава музика. Вижте коя. Искам да купя самолет на мама. Станислава Армутлиева, по-известна като Саня. Крехка визия в кожата на безапелационен музикален продуцент. Искам да купя самолет на Саня, на Саня. Ако искаш да си звезда, трябва да познаваш Саня. Тя върти шоу бизнеса си на една ръка, а понякога на две. Култова личност. Много сериозна жена, много концентрирана в това, което прави и успява, всъщност нейният плюс е, че успява да ти вади душата с помучи. Саня има последната дума, която решава ще го бъде или не българският Тимбърлейк, или ще трябва да си продължи да си пее под душа. Саня, аз мога да пея. Ла, капят жълти листа в гората, вятърът си свали с полист. Ние сме самички в гората, ти и аз сме двамата сами. Саня Рамотлиева е една от най-големите шефки в музикалния шоу-бизнес. За нея всички знаем, че Коли е беси и че е абсолютно безкомпромисна. Но хора, които работят с нея или поне са свързани с този бизнес, твърдат някакви недобри неща. Не знам обаче, не мога да кажа категорично дали кой е прав и кой е крив, просто бизнес не е моя бизнес. Управител на голяма музикална компания, плюс председател на Българската асоциация на музикалните продуценти, Саня Армутлиева спокойно може да каже, че работи шеф. Много трудно можеш да успееш да се срещнеш с нея, ако не е по работа. Много трудно. В смисъл, тя работи нон-стоп. Наистина е много трудно да... Особено в България, където бизнес е много малък, нали, да хванеш една звезда от началото и да направиш наистина голяма звезда и да изведеш до края. Това си е доста сложен процес и според мен се изискват определено много сериозни качества. И бизнес, и бизнес нюх, но също така и да усещаш таланта в цялостност. Много жени са много по-добри шефове от мъжете. Ами не знам защо. Жените повече носят на болк, на студ и по-издържливи са. Защо жените раждат? Къде един мъж е роди? Той девето ще се сипе, не мога да го понесе това. Десето място за Саня Армутлиева и ако ще навярва, но докато го казваме и направо настръхваме. Саня Армутлиева умее да води парада и харесва това, особено ако е свързано с откриването на нов музикален талант на хоризонта. Следващата властна дама определено има нюх за красивото и е превърнала този талант в модна империя. Ивет Григорова, собственикът на една от най-големите и успешни агенции за манекени и фотомодели в България. По-известна вече като майката на Луиза Григорова. Адмирации, много харесвам това семейство. Семейство Григорови. Добър ген. От това, което знам за нея, имам само единствено положително мнение. Не съм чувала такива подмятания, каквито съм чувала за други модели в други модни агенции, да кажа. Толкова години да се задържиш в този бизнес, който е доста такъв плаващ, бих казала, е труден, предполага също ни сериозни качества. О, да. Тя е най-сериозната агенция, доколкото знам аз тук. Да управляваш бизнес, който се възприема като посредник между богатите и красивите, е предизвикателство, което много биха казали, че не е женска работа. Може би е много
много трудно за един мъж да се занимава с толкова красиви манекенки на куп и да управлява такъв бизнес. Всъщност май мъже, шефове на агенции модни няма, което означава поне в България, ама сега и в световен мащаб не се сещам. Може би мъжете гледат просто през друга призма на жените и тя е малко изкривена. Ние жените сме много критични към другите жени и много, може би сме много по-обективни. За Григорова пътят към големите световни претапортета минава през мрачния преход на 90-те години. Един забит нож и опит за убийство над партньора й. Скоро се заби заснел филм по този сюжет и предлагаме Ивет да я играе Ума Търман. Особено при моделите, които те започват от много малки, доколкото знам, 14-15 годишни, те на практика са деца. Тогава ролята се явява тук не само на този, който е открил модела, но и малко като майка се явява, за да може да, нали, тези деца да растат правилно. Със сигурност е много трудно да ги менажираш, понеже всяка от тях си има пък нейните си куркове, такива странни, странни решения вземат, коя е възпитана, коя не е до толкова, коя има богато гадже, коя няма гадже, коя се търси богато гадже. Девето място за кралицата на модните кралици. Господарката на котешката пътека Ивет Григорова. Водиш модна агенция си беше опасно начинание, особено през 90-те години на миналия век. Аз все още си ги спомням, той беше толкова минал. Адреналинът беше като да скочиш с бънджи, но обезопасителното въже да са го мерили на око, така да се каже. Едно място по-високо от Ивет Григорова е една жена, която ръководи друга жена в особено състояние, защото хем расте, хем не старее. Йорданка Фандъкова, заместник кмет на София, министър на образованието и вече трети мандат кмет на София. Това е истински вдъхновяваща кариера. Йорданка Фандъкова според мен е един много успешен кмет на София и факта, че е трети мандат кмет на София означава, че си върши добре работата. Софиянци я харесват и я избират. Харесват я хората и има защо. Виждаш и колко по-успешна е една жена от всичките тия мъже, които се били кмета на София. Изключвам Бойко Борисов, който също беше страхотен кмет. Така е са. Смеете се, обаче фактите са си факти. Не може да му обори някой. Не чувам. Проблемите на София са многобройни, като джепчийки в градския транспорт по празниците. Мръсният въздух, небостъргачите пред Витоша и разширяването на зелената зона. Това са част от грижите на шефката Фандъкова. А после трябва да помисли и да пусне една бяла и една цветна пералня. Живеем в такава държава, която е достатъчно бедна и няма как всичко, което пожелаем да се изпълни на мига, ето така. Сигурна съм, че тази жена си знае работата много добре и екипа, който стои зад нея, заедно с нея могат да предвидят на кое му е дошло времето да бъде свършено. Политиката е една от най-големите игри, факт. Там да успяваш да жонглираш между обществено мнение, партия, обръчи от фирми, приятели, познати, семейство. Трябва да успяваш да вземаш много, много сериозни решения там. Госпожа Фандъкова е доказателство за доброто старо средно образование, защото само българска учителка може 12 години да има търпение да изчака, докато възпитаниците й се научат да стоят дясно на ескалатора в метрото. Тя е много блага жена, много приятна, много възпитана, много културна. Това в днешно време някак си, след като прави впечатление, когато го срещнеш, очевидно липсва. Тя е лицето на града и трябва да поема всичко. Негативи, позитиви и трябва да успява да омекотява нещата и да продължава да върви напред. Така че никак не е лесно. Не знам колегите от опозицията как биха могли да извадат някаква алтернатива на Йорданка Фандъкова. Това е невъзможно. Честито 8-мо място за госпожа Фандъкова с молба, ако може София да изглежда целогодишно така, както изглежда по празниците. Поздравяваме Йорданка Фандъкова за здравата нервна система, защото три мандата кмет на град като София си е изпитание, за което трябва да се плащат вредни. Разбира се, не спираме да искаме по-редовен градски транспорт и по-чист въздух, така ако може. И без излишни увертюри продължаваме с ефирна стъпка и позиция от 1 до 3 към следващата облечена във власт дама. Мария Илиева,
известна като Маша Илиева, прима балерина и 3 години директор на националния балет към Националната опера на България. Силната ръка обута в пачка. Маша Илиева, доколкото знам, е много строга. И така трябва да бъде, защото иначе не става. Тая работа без строгост не става. Женски еквивалент на войник. Всъщност жени войници. Като си се занимавал с балет и като си бил в... знаеш много добре тънкостите и подробностите, които са около балета и балерините и всичките усилия, които се изискват. Предполагам, че е много по-лесно да взимаш правилните решения и да знаеш дори кога, с какво можеш да бъдеш компромисен. Независимо дали в падьом или в плие, Маша Илиева винаги е отдадена на страстта си – балета, като към момента ръководи над 60 ученици в своята балетна школа. Човешката структура е чуплива и крехка, те са на лимита там. Една малка грешка ти коства кариерата. Майка ми беше решила да ме прави балерина, обаче не можа. Пред огледалото, екзерсис, какво ли не. Аз понеже малко съм се занимавал с балет. Много добър, но са ми къси краката. Не, наистина. Иначе тя вика, Евгений, виж колко ти си роден за балет. Ти си обаче, къде си тия къси краченца, миличък? Там е месомелачка определено. Примерно две балерини, които връждуват една с друга. Това е истинска, абсолютно истинска история. Са си слагали браснарски нощчета в обувките. Зад всяка бъдеща Майя Плисецкая стои по една строга Маша Илиева, която да те накара да завъртиш 10 пируета и 20 фуетета, докато станеш съвършен. Това е къртовски труд. Виждала съм как изглеждат и палците на краката им окървавени, деформирани. От тези непрекъснати тренировки. Това е железно изкуство, наистина. Какви интриги има зад колисно, пък са други неща. Така че там се изисква някаква върхова степен на концентрация на цялото нещо. Седмо място за една от най-красивите Жизел Народната балетна школа и откривател на бъдещи прима балерини. Маша Илиева е толкова нежна, но в никакъв случай не позволява да бъде пречупена нито от бели, нито от черни лебеди. От примата народния балет сменяме рязко курса и отдаваме заслуженото на една артистична душа, развихрила се в IT сектора. Странно звучи, но е факт. Саша Безуханова, една от най-успешните родни бизнес дами и почетен консул на Република Люксембург, създател на платформа за иновативни програми и стартиращи бизнеси. Тя е световно признат менеджер, управлява тук в България огромна компания с огромен бизнес. Какво да кажа, голяма работа. Трябва да имаш много смел, за да и готовност, и да вярваш в себе си, за да бъдеш на такава отговорна позиция. Особено когато работата ти е свързана предимно с мъже. Не е ли това мъжки бизнес? Не е ли онова мъжки бизнес? Не, казвам ви, има равенство. Мъжете и жените, в много отношения жените се справят доста по-добре. Това е един пример за това. Дълги години Саша Безуханова беше изпълнителен директор на представителството на една от най-големите световни компании в IT сектора, което е страхотно начало, защото каквото и да реши да прави след това, няма как да не е по-забавно. Там става въпрос за бизнес с компютри, с такива иновации, такива неща, от които аз халка берси нямам. Все едно говорим за хора от бъдещето. Но щом става въпрос за такъв сериозен бизнес, за такива сериозни пари, значи и тук имаме много труд, много дисциплина и... Предполагам, че като си правят големите митинги с 20 мъже и една жена, когато тя реши да говори, винаги ще изслушат. Така че може да си прокрадва идеите в големите фирми, в които работи. Не съм сигурна, че много би могло да й помогне това, че е жена сред тези хора. Там, ако се работи, се работи. След като се оттегли от големия бизнес, Безуханова реши да предаде наученото на младите стартиращи предприемачи. Нестандартна жена да реши да канализира властта си в положителна промяна, а не в хотел в Дубай. Аз не знам обаче това дали не коства много на самата жена. Защото колкото и да сме еманципирани, колкото и така да вървим крак с съвременния свят, жената все пак наистина е създадена за други неща и сега не прозвучах добре в контекста на Истанбулската конвенция, обаче си го мисля твърдо. Пълно 6 за Саша Безуханова и да продължава да вярва в това, че ние в България можем.
Саша Бесоханова е пример за това, че жените в иновативните сектори са по-успешни ръководители, защото непознатото е нещо, което ни чувърка да го опознаем. То за това и бабите си гледат Рич Форестър, искат да го опознаят този мъж, който се ожени за цялата си рода, че почна и да ги повтаря дори. Но да не отваряме сега тази тема, че е много, много дълга. Над 2000 епизода поне. Продължаваме напред с една женска професия. Колкото трудна за изговаряне, толкова и за практикуване. Вижте я. Майя Манолова. Блондинката на столетницата, която тръгна от конгреса на Бузлуджа, за да стигне до поста на българския Робин Худ, омбудсман на републиката. Майя Манолова, между другото, ми е много симпатична, даже откакто стана омбудсман, ми стана още по-симпатична, не знам защо. Мисля, че адекватно решение е взела. Тя като почва да обира някакви негативи, трябва да се оттегли, няма какво друго да направи. И да смени реално, фланга, на който работи. В интервютата, които съм гледала с нея, ми харесва, че тя всъщност е много честна и искрена. Или такова впечатление оставя поне в моите очи. Харесва и нейната активност, това, че е като китайска капка и докато не постигне нещо, тя продължава и се бори. Острият език на пчеличката Майя, както я наричаха някои политически опоненти, упражнява острото си жило като депутат в две народни събрания. Историкът, юрист от Кюстендил, заема и поста на заместник-председател на Народното събрание. С две думи, харесва и да дава, и да взима думата. Знаем, че тя се пребори с една доста неприятна болест, ако си спомня тук в последните години, и като че ли при нея това изигра някаква роля да промени начина си на мислене и сега да изглежда и да говори по начина, по който се държи. Това е доста сложна специфика на работата, защото ти трябва да разбираш много неща. Тя сигурно има съветници, има хора, които й помагат, информира се в дадените области, но е много важно да... Но по друга страна, виж колко интересна работа е това. Това не може да ти е скучно. Няма сигурно ден с друг. Мисля, че тази жена си е паднала точно на мястото и на професията и се вижда, че я прави с любов, което също е едно от най-важните неща за успех. Честито! Пето място на Желязната Лейди Манолова и пожелаваме още много спечелени битки за малките хора. Не знаем дали Майя Манолова като малка си е мечтаяла, като порасне да стане омбудсман, но е факт, че в момента русото модно каре в БСП се е превърнала в нещо като Робин Худ и властта из Шеротската гора народните несправедливости. Властта определено отива много и на следващата дама, която си е истинска златотърсачка, в един по-особен смисъл на думата. Вижте! Илияна Раева, председател на Българската федерация по художествена гимнастика, строг треньор и вечно златно момиче. Жена с характер, родена да управлява. Не мога да си представя художествената гимнастика без Илияна Раева. Тя е златото и отива. Тя е много елегантна, много красива, много финна жена, обаче явно е с железен юмрук. Там се управлява всичко. Което пак казвам, това е едно качество, което дори малко мъже притежават, пък за жените да не говорим. Златните момичета ги позлатява желязна ръка. Да управляваш българската художествена гимнастика може да е равносилно с това да чертаеш стратегии за унищожаване на ядрената програма на Северна Корея. Постът е проветриво място и зложелатели да искаш. Илияна Раева познавам от много години. Има много, наистина, 20 години сигурно, може би и повече. И през всичките тези години съм била свидетел на много неща, с които тя се захваща да прави и ги довежда до успешен край. Намерила си е баланса, намерила си е мястото. Убедена съм, че момичетата, с които тя работи постоянно и се среща, я уважават именно заради това, че знае във всеки един момент как да се държи и как да бъде или строга, или мила с тях. Както си говорихме за балерините, това е кански труд. Възпитание, начин на живот. Само го миришат шоколада. Освен в професионален план, Илияна Раева е и жената, която укроти мъжкаря Наско Сираков. Над 30 години заедно те са все така влюбени един в друг и тя е единственият човек, който може да го накара да намали по магистралата, поне за малко. Само Левски. Левски европейски. Малко са семействата с двама шампиони.
тръгна работа някой да ръководи Елена Раева. А от тя е такъв кибритлия човек, много ме кефи, много е... Абе, нахъсана е така с всичко, което прави. Честито четвърто място на Илияна Раева и благодарим за страхотния инкубатор на златни момичета в художествената гимнастика. Рекламите свършиха, но пък започват всичките ви комплекси. Начало с напълно сигурния факт, че имате... Всички го знаят това. Косопад и нарушения в съня. Нищо в следващия рекламен блок ще ви предложат и стотици калорийни бомби, с които да излекувате депресията, например. Преди това обаче да видим кои родни вип дами се облякоха във власт и им стои много добре. Осемдесет години след като българските жени са получили право да гласуват, днес ние вече подреждаме жените в публичното пространство, които са на високи ръководни позиции. Десетата позиция остана за продуцентът и най-добрият приятел на авторското право у нас – Саня Армутлиева. На девето място е господарката на модния бизнес у нас – Ивет Григорова. Осмото място зае кметът на София. Трети мандат за щастие – Йорданка Фандъкова. Едно място по-нагоре. На седма позиция завъртя нежен, но строг пирует – прима балерината Маша Илиева. Шестицата днес грабна бизнес дамата с афинитет към модерните технологии – Саша Безуханова. Петото място остана за Робин Худ в женски дрехи, омбудсмана на републиката Майя Манолова. Едно място не достигна на първата дама в художествената гимнастика Илияна Раева. А ето и кои родни вип дами заеха челните позиции благодарение на лидерските си качества. Светелина Бориславова, предприемач, акционер и собственик на банки, бизнесмен с инвестиции в зимни курорти и дълги години любимата жена до премиера Борисов. Това ми говори, че освен, че е успешен банкер, тя е хубава жена, защото доколкото знаем, Бойко Борисов не излиза с грозни жени. Чувал съм на Бойко, жена му, там банкерите. Нищо не мога да кажа за нея, предпочитам да не казвам. Ако някой не знае историята, със сигурност ще реши, че господин Борисов я е издигнал до такива позиции и успеха и се дължи благодарение на него. Но е хубаво да всички да знаят, че всъщност тя е била доста по-успешна и че продължава да бъде успешна и да се развива в сферите си. Днешната успешна бизнес дама, чието имущество според различни източници се изчислява на около 300 милиона лева, всъщност е философ и филолог по образование. Ние много така лесно българите казваме, той е, нали, ама как е стигнал този човек до там? Какво му е коствало той да е на върха? Много работа, затова малко успява. На времето винаги съм си мечтала, понеже любимата ми книга е Пипи дългото чорапче. Не знам дали си спомните, но там тя имаше една чанта с парички, където си вадеше парички и си ги харчеше така. Си представям аз един шеф на банка. Когато имаш толкова много пари, вече спираш да мислиш за пари. По-скоро успехите ти носят удоволствие. Цветелина Бориславова е безспорно доказателство, че жените могат да управляват успешно големи суми пари и то без да ги инвестират в 40 чифта еднакви обувки в леко различаващи се нюанси на зеленото. В България, между другото, има доста шефки на банки, значи този бизнес, парите добре се управляват от жени. Това е. На времето мъже, това говоря примерно отдавна, мъжете примерно си даваха парите на жените вкъщи, заплатите и те управляваха финансите. То горе-долу е също. Честит бронз на Цветелина Бориславова и пожелаваме успешно да развива зимния туризъм в България. Цветелина Бориславова завинаги ще остане жената, успяла да стопли сърцето на коравия Бойко Борисов. Но между другото, дамата си построи бизнес империя, която ръководи успешно. Ако госпожа Бориславова не се страхува да скача в дълбокото, то успешната господарка от второто място умее да скача много високо и въпреки това пак да се надскача. Стефка Костадинова. Трети мандат председател на Българския олимпийски комитет. Това и буквално, и преносно е висока летва. Стефка Костадинова. Това е... Няма кой да я надскочи в момента.
Особено когато говорим за кой да бъде шеф на Националния олимпийски комитет, освен нея. Абсолютно е заслужено мястото в Олимпийския комитет. Да, ако някой трябва да бъде там, то това е тя. We are the champion, Стефка. Олимпийската шампионка в високия скок с непобеден все още рекорд от 209 см е постигнала всичко в спорта. И затова логично отваря ново поприще, в което да има какви върхове да изкачва. Това, че е олимпийска шампионка, е причината тя да е шеф на Българския олимпийски комитет, защото е минала през всичко. Знае кои са адекватните правилните решения, които трябва да вземе един спортист, за да може да стигне до нивото, на което е тя. И дори да успее и да я задмине някога. Преизбирате, защото наистина хората я обичат, заради това, което направи в миналото спорта. Просто тя и като човек е такава, аз също я познавам и изключително добронамерена. Винаги е много усмихната, винаги ще ти помогне. Да, олимпийска шампионка също си дава един респект от обществото и в много отношения и помага да бъде чувана, разбирана и хората наистина да се вслушват в мнението и в решенията й. Извиняваме се на родения шампион Стефка Костадинова за второто място, но като види кой зае златото днес, ще се съгласи с нас. Истински респект и огромно браво на Стефка Костадинова, рекордьор и огромен борец в спорта. Тя пренесе този си хъс и в работата си е бог, така да се каже. Където е доста проветриво място и летвата може да падне всеки един момент в същата тази работа, нали ме разбирате? В подобна стресова среда работи и златната ни дама днес. Тя заема ръководен пост, който променя съдби. Вижте. Кристалина Георгиева. 2 години вице-президент на Световната банка, еврокомисар, като дори става комисар на годината за успешната си работа след кризата в Хаити. При Кристалина Георгиева управленски потенциал да искаш. Иска ми се да разбера някога какви са тия качества, които се изискват на една жена да стигне толкова нагоре, но не съм срещал май. Такова чудо. Как го прави, как успява да съчетае толкова много дейности и как не се побърква? Как изобщо има капацитета да прави всичко това? Факт е, че Кристалина Георгиева наистина е успешна, ужасно успешна жена в политиката, но безсилно не е лесно. Ма не искам да съм на нейно място. Честно не. Лидерските качества на Георгиева са толкова убедителни, че преди парламентарните избори през 2009 година се заговори, че тя е потенциална кандидатура за министър-председател. Според мен ще бъде интересно, ако Кристалина Георгиева бъде министър-председател и не знам защо вътрешното ми усещане, че би се справила добре. Тя освен това има и някаква такава като харизма. Тя си го носи. Това е може би един от хората, които са родени лидери, водачи. Първо, че е жена. И второ, че с толкова много спекулации, които са били покрай нея, според мен тя е желязна и няма нещо, което да я бутне. Кристалина Георгиева доказа на европейска почва, че успешно работи за българската кауза. Ще е добре, ако реши и народна почва да покаже как може да се влиза в политиката без краткосрочен план за бързи пари в офшорни сметки. Но тя не иска да се върне. Какво да прави тук? Трудно си я представям да приеме някакво управленско тук място в България, защото наистина там нивото е вече по-различно, когато си бил на такова пък високо ниво. Но всичко е въпрос на избор. Сега тя жената може да реши пък крайна сметка, когато приключи там кариерата си, да се върне в България. Защо не? Това ще бъде хубаво, защото този опит, който е натрупал в международните води, ще бъде добре да бъде приложен и в България. Злато за най-заслужилата жена лидер Кристалина Георгиева с пожелание да не позволява на политиката да я изцапа. Чести почитания за еврокомисар Георгиева, защото е хубаво в Европа да са наясно, че България има и по-светлички хора, които не се предвижват на коне и последната им реплика в живота не е «Виж, виж сега какво ще направя». Толкова от жените облечени във власт и от мен. Оставям ви в компанията на Иво и Радост. Филията с мармолад, която винаги пада с лицето надолу. Чао!